Гледайте днес какво ще караме, както сте видяли от тъмнейл и заглавие, предполагам. Ще се качим до Бояна по булевард България с това нещо. Този път камерата съм си сложил на гърдите, не на главата. Не знам, мисля, че съм я настроил доста добре. И по път ще ви разказвам какво точно, как сме го правили, колко ни е излезнало, колко развива. Всичко за него ще ви казвам по път. Окей, хора, тръгнахме. Мисля, че доста добре се вижда от камерата. В момента въртя, както чувате, нито съм запалил. Първото палене е най-трудно за целия ден. В смисъл, сега ще видите. То не е, че кой знае колко трудно. Така, засилваме се, в лявата ми ръка ето тук е съединител. И когато се засиля, просто пускам, давам от тук газ и то тръгва. Нека. И сега въртим, докато не запали. Оп, готово. Само нам трябва да загрее, натискам осъединителя. Трябва малко да загрее. Само на светофара, докато чакам, ще загряваме. Както виждате, не е трудно първо запалване. В момента не му давам много газ, защото още е студено, но като загрее ще видите. Добре, вече горе-долу позагряваме. Загрява, газ не. И сега ще видите. Смисъл много добре се придвижва. Малко му помагам, като тръгвам с педалите. Виждате, че се движиме почти наравно с колите. Харчи малко, бързо, практично. Тук ще се качиме, че много лок и не мога да карам отстрани, но сега пак ще излезе на пътя. Чакаме автобуса да тръгне, да не тръгнем отляво. И виждате, че няма шансове никакви срещу нас. Естествено, светофарите не всички трябва да ги спазваме, защото ние сме и пешеходец, и велосипедист, и превозно средство едновременно. Опа, изпуснах съединителя, сега пак въртим, пускам и палим. Помела лята сега.
Малко ще го загаса. Така, загасих го, за да си поговорим малко за него. Значи, цялото нещо идва от това, че с един мой приятел решихме един ден да си го сглобим. И аз имах това колело, на което ето е някакъв крос-стар. Го имах в мазето и му викам, да си го направим бензиново. Той много си скефи и то буквално и на двамата ни дойде идеята. И буквално на следващия ден отидохме и си купихме целият кит. Той се продава цял кит с резервоар, двигател, ръкохватки, съединители, всичко. Купихме си го за 260 лева. На последващия ден си го сглобихме. Може би цял ден сме го сглабяли, да, защото не е толкова лесно. Ние си мислим, че по-бързо, обаче не е. И сглобихме го и го карахме веднага след това. Но имахме много проблеми. В смисъл, буквално едно кръгче аз да направи ли той и нещо се прецакваше. Карбуратора се въртеше, защото не бяхме го затегнали. Болтовете превъртаха, защото те са китайски и са малко по-малки от резбата и затова превъртат. Сменихме някои болтове. После динамото, там където подава за свеща из карата, беше пълно с вода. Защото го карахме в сняг и го напълнихме с вода. Прецака се. Вчера взехме ново динамо и както виждате пак работи колелото и реших да направя клип. Сега като се качим горе на Бояна, ще ви го покажа малко от по-близо и ще ви разкажа още. Сега нека караме, да палим. Назад надига! Гасим за подлеза. Така много вас ще питат как седат нещата с полиция. Аз всичко като видя полиция, просто го гася и се правя, че въртя. Но до сега да чукаме на дърво не съм имал проблем. Тук си върта, че е много шумно. И отиваме от лявата страна на булевард България нагоре, защото има Велолея. Леле, колко е хлъзгаво. Сега това първото ще го кача, гледайте сега, без да паля. Готово, ама за второто вече е по-трудно. И така за полицията. Общо цялото тежи около, колко? 25 кг. Нещо такова, не би трябвало да е повече. Сега тук от тази страна аз Велолеята я минах, но пак е по-добре отколкото оттам. Паля. Давам газ и заминаваме. Даже скача. Давам газ и гледай госта. Не знам дали ви казах, но това е 100 кубиковото. Има 50 и 80, ние си взехме 100, най-мощното. Ето пак, затова му помагам като тръгва. Иначе много готино работи. Тук има кола.
Излизаме от поредния подлез. Също един проблем беше ето с тази ролка е тука и се счупи лагера. Да. И като отидохме да го сменяме и се засякаме в магазина с един човек, пак с такова, обаче 80 кубика, и го питам какъв му е проблема и той вика, че абсолютно също. Това ролката. Вика, че много се чупели. И общо ни излезна това колело около 300-320 лева без колелото. Сега пали и продължаваме, че си изморих. Виждате, че се придвижваме много приятно и бързо. И то е зарибяващо. Това моят приятел, където с двамата си го разделихме, той не тръгва без една чантичка с инструменти. Но аз днес реших да тръгна, за да като го кача този клип, да му го изпратя и да му докажа, че не всеки път трябват инструменти. Много е готино! Ако искате с някой ваш приятел да си направите, шернете му видеото, харесайте и се абонирайте. Вече сме почти 1300 човека. Сега вятър не би трябвало да е проблем. Тук по принцип седи полиция. Сега ще видим. Трябва да пресека надясно, защото Бояна, както знаете, някой, повечето от София е нагоре. Сега трябва много внимателно да се огледаме, защото отгоре идват с голяма скорост. Така няма коли, минаваме, няма никаква опасност. Сега е тук, това е най-неприятният път, защото вижте колко много завои има от булеварда и трябва да се пази. Не, сега няма коли. Даваме газ и минаваме! Тук сега пак трябва да гледаме много внимателно, защото тук се включват отгоре от околовръстното колите. Обаче тук видимостта, както виждате, е много малка. Затова ще отидем малко по-натам и бързо минаваме. Няма коли, пак няма опасност. Газ нагоре! Гледайте автобуса! Движим се наравно с автобуса, хора! Тук ни изпревари, защото трябва да се кача горе, да е по-безопасно. Баир няма за това колело, той го качва. Тук пак пресичаме, за да се състезаваме с автобуса. Сега ще видите, че ще го изядеме този автобус. Чакаме за коли. Дайте да се кача тук. Гледайте сега автобуса.
колко минути вече се качихме до Бояна. Ето и Бояна, сега там е надписа. Както моя приятел вика, те молят и се хората дошли на чист въздух да дишат. Тук пресичаме, защото гасим, естествено. Да, това не знам, като загрее и сам си дига оборотите, като натисне съединителя. Не знам от какво става. Чакаме, те не спират хората, естествено. Сега няма коли, минаваме. Тук сега чакаме, той ще завива този, значи минаваме. Така, сега и тук трябва да пресека. И се качвам нагоре. И чакайте, сега като се кача, то вие не трябва да чакате, де. Правя отблизко. Хайде! Гледайте сега тук този баир го изяждаме, засилваме само. И тук сега започва, гледайте какъв баир, не знам дали се вижда на камерата. Няма проблеми, нагоре продължаваме, гледайте сега и тук баира. Това си е солиден баир. Минахме го и него. Айде продължаваме сам нагоре. Еми хора, както виждате се качихме, ето ги там отдолу къщите. До тук, ето го и колелото. Ето за тая ролчица ви казах, че се щупи лагерчето вътре, защото тя се върти от веригата. Карбуратора, това не го бяхме затегнали и се въртеше, а това е проблем, защото вътре има поплавък тук долу и не работи като хората. Друго какъв проблем имахме, тия болтове тук, където ауспуха се захващат, самия болт беше по-малка резба, отколкото резбата тук вътре, в която се навива болта, и ги превъртяхме и ауспуха постоянно се кладеше. Ма като ги оправихме всички тия проблеми, вече нямахме. Ето това тук, вижте както кабелите, от предната гума пръскаше ето тук вътре вода и това си беше напълнило с вода. И като го отворихме вътре, защото се чудим, що не пали, отваряме го и то тук изтече вода вътре, цялата електроника. Купихме нова, старата ще запазихме да пробваме да изсушим за всеки случай. Това е резервуарчето, литър и 800 побира. Това е съединител. Така е пуснат, така се тиска, пуска се, може с това палче, като го натиснем и да е постоянно натиснат, за да може да си го бутаме. Имаме една спирачка, мислим да сложим и втора тук отдолу, да се една върху друга дръжките, няма проблем, това така в принцип се прави. Това тук сме го сложили, защото се возим двамата, да седи единия. Тук имаме филтърче за бензина, няма нищо, кой знае какво специално. Сложили сме вътрешни гуми тук, за да му е по-стабилно на двигателя и тук. Електрониката за свеща, където ви казвам, тук имаме една вътрешна гума задължително. Нося си масло в джоба, малко шишенце, за да може като зареждаме, си слагаме, тук сме си го разграфили и си слагаме на литър по 40-50 грама. Това е повечко, ама ние му даваме повече газ и затова. Ето го, супер колелото. Вече колко, горе-долу месец го имаме, от които седмица и половина-две не сме го карали. Или заради гадно време, или заради някакви повреди. Но сега да чукам на дърво, всичко е наред. Ако ви е харесало това видео, лайк, сабскрайб и до следващото!